Phone Arena представя видео ревю на Samsung Galaxy Tab, което е първият таблет на Samsung. Galaxy Tab използва операционна система Android 2.2 Froyo, като разбира се производителят не е изпуснал шанса да добави и своя персонализиран интерфейс. Galaxy Tab разполага с 7-инчов екран, което го прави доста по-компактен от решението на Apple iPad. Нека да обърнем малко внимание на екрана. Той е, както казахме, 7-инчов с резолюция от 1024 по 600 пиксела, което си е една доста добра резолюция за тази големина на екрана. Дисплеят показва доста приятни наситени цветове, като трябва да отбележим обаче, че ъглите на видимост, тъй като това е стандартно LCD, не са съвсем перфектни. Разбира се, екранът е капацитивен, което означава, че ползването му е много финно, елегантно и приятно. Под екрана намираме ето тези 4 капацитивни бутони, които са чувствителни на допир. Първият вади контекстовото меню, вторият ни връща към началния екран, третия със стъпка назад, а четвъртият ни позволява да се възползваме от функциите за търсене на таблета. Над екрана забелязваме, че е на лице камера за видеоразговори. От лявата страна на таблета намираме само ето този микрофон. Прехвърляме се отдясно, където има значително повече работи. Бутон за включване и изключване, както и за включване на устройството. Бутони за силата на звука, както и слотовете за microSD карти и SIM карта. От горната страна на таблета се намира 3,5 мм жак, а от долната портът за зареждане и тези два говорителя. На задната страна имаме 3 мегапикселова камера с LED светкавица. Като цяло Samsung Galaxy Tab е изработен доста прилично. Той е изцяло изработен от пластмаса, която все пак има, или поне изглежда, че има доста добро качество. Така че надали ще имате някакви притеснения относно конструкцията на това устройство. Настъпи и дългоочаквания момент да ви разведем из софтуера, из интерфейса на Samsung Galaxy Tab. Както уточнихме вече, таблетът използва операционна система Android 2.2, известна още като Froyo, като производителят Samsung е добавил някои персонализации от себе си. По-точно това е персонализираният интерфейс TouchWiz 3.0. Философията му е, що годе следната. Имате начален екран с максимум от 9 страници, върху всяка от които можете да разполагате шорткъти, уиджети, директории и така нататък. Това става чрез задържане върху екрана и ето избирате си от тук желаната категория обект, който искате да добавите. Примерно уиджети, искаме аналогов часовник и ето го нашия аналогов часовник. Може да бъде разположен точно където си искате, като наистина откъм възможности за персонализация този интерфейс предлага наистина много. От горната страна можете да издърпате полето с системните съобщения. Много удобно, че се сетили да добавят ето тези превключвачи тук в горната част за бързо включване и изключване на функции като Wi-Fi, например, или пък Bluetooth. Другият важен елемент от този интерфейс е главното меню. Ето го и него. То е разделено на страници, което според нас е по-добрия вариант от стандартния за Android вертикален списък, тъй като по този начин можете по-лесно да организирате вашите приложения, особено ако те са повечко. Сега набързо ще ви покажем някои от основните приложения, тъй като е много хубаво това, че от Samsung са си поиграли да разширят функционалността на базовите приложения, като контакти, календар, например, така че те да използват в максимална степен този сравнително голям 7-инчов екран. Започваме с приложението за контакти и ето виждате как е структурирано то. В лявата си част имате вашия списък с контакти, като в дясно виждате информацията за избраният от вас контакт. В горната част пък имате тези табове, които ви позволяват много бързо да преминавате от контакти към групи, любими контакти, списък с обажданията или пък екрана за набиране на контакт.
Сходен подход откриваме и в имейл приложението, което в хоризонтален изглед изглежда ето така. В ляво отново имате списък с вашите имейли, което много напомня за този софтуер в Apple iPad, например. А в дясно пък виждате съдържанието на избраното от вас съобщение. Хубавото е, че тук имате също опции за приближаване чрез двойно почукване върху екрана или пък чрез използване на мултитъч. Хубаво е, че дори по-ситен текст като този е напълно четим от такова разстояние горе-долу, благодарение на сравнително високата резолюция. Ако сте заед човек, то със сигурност използвате услугите на някой добър календар. В случая този в Samsung Galaxy Tab е наистина добър. Отново силно напомняш за този в Apple iPad. Ето в долната част можете много лесно да преминавате между всички месеци, като за избраната от вас дата, ето в тази дясна част ще бъдат изписани зададените за тази дата, за този ден събития. Преминаването между месечен, седмичен и дневен изглед е супер бързо и лесно чрез тези табове, както и към изглед график. Може би едно от най-важните приложения за този таблет, това е веб браузърът. Нека сега да видим как той функционира. Ще заредим phonarena.bg. Като цяло браузърът, това е стандартният Froyo браузър. Той зарежда доста бързо, но не сме доволни от производителността му по време на скролиране, тъй като това се извършва доста насечено. Както вече сами можете да забележите, което прави и самият браузър така доста труден за ползване на моменти. Предимството на този браузър е, че може да показва Flash Player 10.1 съдържание, като ето тази реклама, например. Опциите за приближаване са стандартните или чрез двойно почукване върху екрана, което в повечето случаи работи горе-долу задоволително. Другата възможност е чрез мултитъч, което може би ще предпочитете. Но като цяло, да, основното ни оплакване относно този браузър е наистина неадекватното му поведение, що се отнася до скролирането в някои особено по-комплексни страници с повече флаш или повече графично съдържание. Ако обичате да прекарвате времето си в YouTube, пък ще бъдете, разбира се, приятно изненадани от начина, по който можете да гледате любимите си клипчета на този 7-инчов екран. Длъжни сме също така да отбележим, че въпреки наличието на ето този бутон тук за високо качество, качеството на изображението все пак не е на необходимата висота. За любителите на електронните книги пък от Samsung са инсталирали специално приложение, наречено eBook, с което ще можете да се радвате на вашите любими заглавия, при това с този доста приятен интерфейс. Приложението предлага и различни допълнителни функции, като букмаркване, също така различни настройки за промяна на шрифта, на яркостта, разбира се, и на самия интерфейс като цяло. В заключение можем да кажем, че Samsung Galaxy Tab е едно доста прилично решение за тези от вас, които са избрали да се здобият с таблет. Все пак можем да откроим два негови основни недостатъка. Първият е насичащият браузър, който понякога дори е труден за употреба. А вторият е доста високата цена на Galaxy Tab, която е, кажи речи, еднаква с тази на Apple iPad, който за момента е едно доста по-функционално устройство, благодарение на много по-големите възможности, които предоставя от към софтуер. Като основно предимство на Galaxy Tab пред неговия основен конкурент пък можем да откроим това, че той е доста по-компактен и лесен за разнасяне.
За повече информация относно Samsung Galaxy Tab и много други телефони и таблети можете да ни посетите по всяко време на phonarena.bg.